Здравейте, намираме с Яни Слав, който си е взел курса за шпаковане и сега ще ни сподели какви са му впечатленията за курса. Еми, много съм доволен, всичко обяснено прекалено добре, като за аматьор доста бързо се ориентира човек. И като цяло тази информация е доста трудно се набавя от другаде, не можеш без курс да я набавиш от интернет просто, защото не е така специфицирано всичко в едно място. Всичко е изпито и подредено по реда, по който трябва да го направиш. Всичко е направено много добре и е доста ценно. Мисля, препоръчвам го наистина много. А ти занимаваш ли се професионално с това или си правиш сам ремонта? Еми, по принцип искам да се занимавам професионално и в момента се уча. И бил съм и на други обекти, бил съм с други майстори, но като цяло не всеки дава, нали, цялата информация, която има. Докато с този курс всичко е набито в едно място и можеш да и отсееш най-важното. Докато като си примерно на обект и гледаш някой какво прави, не става много, не е добре. Само с гледане не става. Хубаво е, нали, човек докато гледа да има и теория, която да разбере и след това, когато може да пробва вече нещата, тогава да види всъщност кое как се случва. Да. Добре, ти сега всъщност след като се записа за курса, сам си шпакова апартамент или какво имаш? Да, апартамент доста голям, 260 квадрата. 260 РЗП? РЗП, да. За колко време го шпакова? То това е, че първо се учих, прецаках го, мисъл стана, но не стана окей. После го прешпаковах, вече с курса и се получи много добре. Добре, радвам се, че курсът е бил полезен и си успял да се справиш. А също. Би ли препоръчал курса на някой друг? Разбира се, това е наистина ценно. Мисля, струва си парите със сигурност, защото, както казах, тази информация няма никъде. Има я на порции, примерно, и ти не можеш, когато си в началото прохождаш, още си аматьор, не можеш да ги събереш нещата правилно, за да разбереш, нали, какво точно се иска от теб. Когато имаш въпрос за нещо, примерно, търсиш в интернет, има 100 мнения и не е подредено по стъпки, както е в курса. Просто улеснява много и много време пести. А мислиш ли, че ако имаше курса преди да започнеш ти да се опитваш сам да правиш, щеш да си спестиш време и усилия и грешки? Е, разбира се. Разбира се. Аз покрай този курс, защото търсих много информация и стигнах до него и до, нали, ManaBG. И вече тук си пазарувам всичко. Освен, нали, курси, инструменти и всичко. Просто инструментите, знанията, всички тия неща пестат и пари, и много време. Като времето е много по-важно. Естествено. Много ти благодаря за обратната връзка. Пожелаваме ти успех с ремонта. Ако и вие искате да се научите да шпаковате бързо и лесно, запишете се за нашия курс от линка в описанието. Не губете време, не се учете по посредствения начин, проба грешка, всички сме минали оттам. Вече има информацията синтезирана, подредена и издъвкана на асимилиращ лесно език, така че вие да не допускате едни и същи грешки, които всички сме правили. Запишете се за курса още сега от линка в описанието. Работете умно, а не трудно.